ще говорим за наследството на революциите от 20 век, това какво влагаме в понятието революция, до каква степен са валидни концепциите за революциите днес, към какво се съотнасят. И големия въпрос, какво всъщност се определя като прогрес, какво се определя като регрес, какво се случва с революционните утопии и с децата на революциите. Нека да кажа, че тези три събития, днешния дебат, утрешната лекция на Яра Бубнова за Октомврийската революция като едновременно велика и проклета и руският авангард, и третата лекция, която ще бъде на чешкия политолог Павел Барша, един от хората, които са били в близкото обкръжение на Вацлав Хавел и познават революционните събития от края на 80-те в Чехия през собствения си активистски път. Това са двете следващи събития, утре и други ден, отново от 6:30 в Център за култура и дебат Червената къща, отново с вход свободен. Събитията организираме в партньорство с Европейската мрежа на дебатните центрове Time to Talk и с подкрепата на програма Европа на гражданите на Европейския съюз. Ноември е месеца, в който на практика отбелязваме две ключови събития от 20 век. Според някои от анализаторите, те маркират по своему миналия век, 17-та година, Болшевишката революция и 89-та година, така наречените нежни кадифени революции. Решихме да поканим хора, които имат отношение към темата революция, не само от гледна точка на академичния анализ, но и от гледна точка на собствения си жизнен път. Нека да ги представя. От мое ляво съм подредила хората, които предполагам ще акцентират върху нежната революция от 89-та година, хора свързани с първите демонстрации срещу бившия режим, а именно режима в комунистическа България преди 89-та година, Петко Ковачев и Евгений Дайнов. Евгений Дайнов, да кажа, е професор в Нов български университет и буквално след дни излиза неговата книга, озаглавена «Записки по революцията», и в нея има години с седмици, 1997 обаче, 2017. А Петко Ковачев е активист още от първите моменти на екодвижението, протестите на екогласност, първите демонстрации. И оттам се и познаваме. Да. Така. Това е от мое ляво. Са по-своему хора, които сме свикнали да свързваме с политическото дясно след 89-та. Нарочно съм го направила. От мое дясно е приятно да представя. Нека да започна с доцент Валентина Георгиева. Тя се занимава с теория, история на културата в тази катедра в Софийския университет, доктор по социология от университета Лавал в Канада. Основната тема, по която пише, са младежките културни и социални движения, популярната култура, политическа антропология, има много студии, има отношение към едно пространство за автономен активизъм, фабрика автономия. Пише в електронните списания Семинар БГ и в Диверсия също така. Доцент доктор Александър Сивилов, най-близо до мен, доцент доктор Александър Сивилов е историк, преподава история на СССР, специализирал е в Московския държавен университет Ломоносов, но също така и в университета Лойола в Чикаго и в Токио в Япония. Специален интерес към радикалната левица в периода от 17-та година до края на студената война. Той е част и от екипа на Евразийския център, като негов отговорен секретар. И мое дясно, на най-крайното място, е Станимир Панайотов, докторант по сравнителни джендер изследвания в Централно-Европейския университет Будапеща.
Той се занимава с феминистка философия, неоплатонизъм, ако двете неща могат да имат нещо общо, нов спекулативен реализъм и нефилософия. Съдиректор е на София Queer Forum, Лятното училище по сексуалност и култури и политики. И още нещо интересно, заедно с Боряна Роса направиха една много любопитна селекция на видео-арт работи, посветени на темата «Червена любов». Каква е връзката между червената любов и Октомврийската революция? Може би очаквам от него да изясни. Това, което ви предлагам, е да влезем в темата с максимално кратки изказвания от панелистите, като изрично ги помолих да започнат с заключенията си, за да може след това да чуем с какво аргументират своите заключения. И бих искала да започнем с Валентина Георгиева, защото ми е много любопитно до каква степен са валидни според нея идеите на революциите от 20 век в съвременните младежки опити за промяна на света или най-малкото мечтите за промяна на света. Реферират ли се по някакъв начин Октомврийската революция или революционните настроения от 68 година или пък събитията довели до рухването на комунистическите режими в Европа? Валентина. Благодаря. Благодаря за поканата и благодаря, че ми давате думата първа. Да говоря, аз разглеждам революциите като някакви моментни изблици, които моментни изблици могат да се помесят в един по-дълъг период, в една история на социалните движения, която продължава много по-дълго, отколкото тези конкретни, отделни изблици, свързани с единична дата, като 7 ноември, например. Социалните движения, за разлика от революциите, имат своите кампании, които се състоят от искания. И тези искания трябва да се отстояват последователно, чрез най-различни средства и методи. Революцията може да бъде един такъв, едно такова средство или метод. Ако започнем от 1917-та, това е някакво средоточие на исканията едновременно и на работническото движение, и на женското движение. Защото 1917 година въвежда 8-часови работен ден, за който работническото движение се бори вече поне, може би, 60-70 години към този момент. И не само в революционна Русия, но също и в други държави в Европа. През 1919 година е въведен тъкмо 8-часови работен ден. 8-часов и в ГУЛАГ ли? ГУЛАГ се открива малко по-късно, не през 1917 година, но и в Руската революция, както и в Френската революция, доста по-рано, има едно обратно движение на реставрацията във Франция и сталинизма в Русия. Това, което можем да се запитаме, е дали е необходимо да правим революция, за да постигнем 8-часови работен ден, след като в други държави той е бил постигнат по друг начин. Също и по отношение на женското движение. Съветската революция дава пълноправие на жените, последствие Сталин отнема пълноправието на жените. Сексуалната революция, с която свързваме повече в 68 година, също има своите начала в 1917 година. Тоест, социалните движения за мен са онова, което в дългия период настоява на едни и същи искания, искания за равенство. И тогава, когато не ги постигне дори чрез революция, то ще изригва отново и отново и отново. Може би да спра до тук, за да имам... Добре, социални искания, родени от октомври, от болшевишката революция, как това звучи в ушите на хора, които се занимаваха с революция срещу комунистическия ред и порядък? Професор Дайнов. Тържествено и прав. Някои революционери сме много консервативни. Аз, например, не се научих да говоря седнал пред публика. Говоря винаги прав. Набързо. Значи, Ирина, искам да ти цитирам Прудон. Няма много революции, има една, която от време на време припламва, друг път изчезва.
Така че, бидейки една революция, ще се позволя да обобщя 1917 година в светлината на нашата революция, 89 и нататък. Време беше да разберем същността на събитията през 17-та година в светлината на нашата революция и съвременния свят, а не сме го направили. Това, което се случва на 7 ноември по нов стил, е, че болшевиците ликвидират революцията. Тя, революцията, вече е минала свой път. Имало обществено надигане, имаш крах на режима имперския, имаш временно правителство, чиято основна задача е да организира избори за конституционно учредително събрание, където представителите на народа, който гласува за тях, решават от името на народа, какво да се прави от тук нататък. Болшевиците разгонват учредителното събрание още на първото му заседание. Това е все едно. Представете си България, имало надигане, Байтоша е паднал, прави се нещо като временно правителство в лицето на кръглата маса, договарят се избори, правят се избори за Велико народно събрание, което е нашето учредителното, и на първото заседание на Великото народно събрание палатковия лагер отсреща, заедно с шайка дезертьори от армията, влиза в зданието, разгонва Великото народно събрание и казва: ние няма да правим парламентарна демокрация, ние ще правим, както болшевиците казват, няма да има парламент, ще има съвети. Представи си нашето да бяха казали отец Гелеменов. Няма да правим парламентарна демокрация, ще правим представителство чрез палаткови лагери. Направете си Вихтиман палатков лагер и ще имате представител на големия. Политически революцията е свършва в този момент, в културно отношение продължава още няколко години. Добре. Доцент Александър Сивилов. Благодаря ви. По принцип, революцията 17-та година е с огромно значение за целия свят и това доказва самото ни събиране тук, защото, както знаете, тя не е станала в България, а се отразява на целия свят. И освен това, наистина, революцията в Русия започва в началото на годината, през февруари. Обаче самия факт, че имате още една революция, ви говори, че тая февруарската не е решила основните проблеми. Тоест, явно хората имат причини да въстанат отново. От друга страна, аз винаги съм се питал, защо все трябва да се стига до революции? Защо обществото не може да се реформира по някакъв начин? Защо ние винаги избягваме еволюцията, ми все стигаме до тези големи катаклизми, които взимат толкова много жертви и всъщност ни карат да влизаме в противопоставяния непрекъснато на тая тема. И си мислех, че вероятно това нещо може да бъде избегнато. Но трябва да ви кажа, че сега все повече се убеждавам, просто, че явно нямаме тая възможност за договаряне вътре в обществото. Явно все още хората не са успели да достигнат нивата на подходяща социална организация и заради това в дадени периоди се стига до тия кървави сблъсъци. Иначе от революциите, социалните революции, които имаме през 20 век, до момента реално е оцеляла само една, но бих казал, че тя също е загубила лицето си. До сега единствено кубинската революция продължава да развива тия форми, които в началото е поставила. Всичките останали изчезнаха. Въпросът е дали може да се промени обществото с революция? И ако се променя, какво ни дава това? Дали си струва загубата на толкова много животи да бъде дадена, за да направим един рязък завой в своята история? Защото безспорно има големи достижения, които сме получили като последствия от болшевишката революция, обаче никога не трябва да забравяме и всичките жертви, които са дадени вследствие на това нещо. Е, добре, вашия отговор струва ли си? Все още не мога да преценя. Трудно ми е. Признавам си, че това е въпрос, на който предполагам, че тук едва ли някой може да го отговори. Не знам, ако има някой, какво, който знаеш, ще се радвам да кажа. От какво естество е този въпрос? Морален, прагматичен? Ами, вижте, трябва да брои... Точно това е големия проблем, какво че се какво преплитат, да преплитат се много нива. Защото
Сега в днешно време ние непрекъснато се сблъскваме с темата за това кой колко хора е избил в рамките на сблъсъците между капитализма и комунизма. И се започват да се броят някакви цифри, някой вади 100 милиона, другия вади 10 милиона. Реално няма никакво значение, защото един човек да си убил и той да е невинен, той виновните не би трябвало по този начин да се наказват. Смятам, че това е от морална гледна точка неоправдано. Въпросът е защо се стига до тия катаклизми. За мен, както ви казвам, все още е по-скоро трудно да отговоря на това как се стига до там и защо трябва да се стига. Надявам се, че някой от другите хора, които са тук на тая дискусия, може да има този отговор. Ще ми бъде. Моля? От Френската революция. Добре, ще ми много и той е любопитно да го чуя. Няма да ставам, защото само реплика. Значи, Едман Бърк казва по повод Френската революция и по повод задачата Англия да избегне такава. Казва, едно способно, което не е едно общество, което не е способно да се реформира, обрича само себе си на революция. Реформирай се и ще избегнеш тези неща. Добре, заради репликата, вместо да дам думата на Петко Ковачев, ще я дам на Станимир Панайотов. Не, ще има думата. Не, никой не е прецакан. Както се оказа, аз оказах крайното дясно на крайното ляво в тази сала. Благодаря за което. Няколко неща. Първо искам да оспоря интерпретативната рамка на това събитие и да кажа, че тези две събития, които днес сме събрали, коментираме, са несравними по характер. Те имат определени общи импликации, но сами разбирате, аз не съм срещу либерални интерпретации на този тип събития, аз съм срещу този конкретна либерална интерпретация на това сравнение. Какво не му е наред в сравнението? Това, което не е наред в сравнението, е, че 80-та година, конкретно в България и на много други места, не беше предизвикана от типа социална революция, която се случва през 1917 година и има своите основи в 1905 и още първо и така нататък. Тоест, тук не говорим за съвети, независимо колко е корумпирана в генезиса на 19-та или не идеята за съвета, тук говорим за късната либерална дисидентщина на 80-те години, която няма нищо общо с формата на съветите през 17-та година. Късна в смисъл не закъсняла? Не, или късна като късна, не закъсняла. Петко Ковачев. Не съм сигурен, че направих изказване. Имаш ли още? Имам още. Добре, имаш го. Да. Това, което искам да подчертая, за мен това, което е най-важното в Октомврийската революция, е, че това не е революция на комунисти. Това не е революция на есери, меншевики и така нататък. Това е революция на разнородни обществени и социални обществени групи в онзи исторически момент в Русия, което е свързано с две неща. Първото е проблема за социалното възпроизводство. Втория, това е антивоенна инициатива, почин, който е свързан с борба срещу бедността. Това са трите основни акценти за мен на годината 1917 година. Всичко останало са интерпретации в политическия спектрум, които, разбира се, имат тежест и липса на тежест. За мен важното е в тези дебати да се избере правилният тип догма. Аз съм срещу избягването на догматично разглеждане на 1917 и 1989 година. За мен е важно ние да изберем правилният тип догматична историческа интерпретация на тези събития. И той според вас е? Че наследството на 1917 е изключително важно. Просто важно, без детайл. Детайлите ще дадат дискусията, доколкото знам, няма достатъчно време да вляза в детайли. Най-важното нещо от наследството в такъв случай? Нещо от наследството е да се получим от урока на бюрократизацията на съветите. Урокът е трагичен или урокът е позитивен, който трябва да бъде преповтарен? Урокът е трагичен и позитивен едновременно. Така, Петко Ковачев, който, когато го помолих да ми прати кратко описание на неговата дейност, каза само едно изречение: аз съм недоизяденото дете на революцията. Едно от тях, защото ето Роби Леви е друго такова, недоизядено дете. Евгений също. Добър вечер. Благодаря ви на всички, че сте тук. Аз предварително ще направя дисклеймър.
за разлика от всички останали на масата, аз съм неакадемичен човек. В този смисъл мога да говоря всякакви глупости и вие не може да ме оспорите теоретично. Така, ми, почвайки от 17-та година, аз ще ви кажа, че не виждам нищо социално в един Ленин затворен в вагона, конския вагон, който прекосява Европа, за да се върне в... Може да не е бил конски, айде. Да прекосява Европа заедно с съндъците с пари. Нищо социално не виждам в Парвус, нищо социално не виждам в бакинския нефт, за който никой не говори като причина за някои събития. Имам един приятел и колега, който се забавлява с това да събира книги, издавани по време на комунизма в Съветския съюз и в България. Повярвайте ми, много е забавно да се четат тия глупости, но единственото разбираемо ясно винаги е онова, дето Ленин разписвал, да се разстрелят. Това е социалното на 17-та година, съжалявам. Прекрасният филм «Русия, която изгубихме» на Станислав Говорухин, който между другото вече е в партията на Путин депутат, но въпреки всичко казва много неща и ви препоръчвам. Ясно е казано, 66 милиона убити вътре в Съветския съюз по всички линии. ГУЛАГ, Голодомор, Безпредела, каквото се сетите, срещу 35 милиона загинали срещу двете войни в Германия. Русия е самоубита от 17-та година. Русия е дъното на света заради 17-та година. Няма какво се лъже. Какви постижения се заслужават да бъдат възхвалени с 66 милиона убити сънародници на тия хора. Така че толкова за 17-та година, минавам към 89-та, където съвсем неакадемично ще ви представя накратко моята теория какво се случи. Защото стана дума в предварителните ни разговори и за перманентната революция и така нататък. Всъщност случиха се следните събития по моята така бърза и проста класификация. Преврата на 9-10 ноември, защото Живков си подава оставката на 9 всъщност, следва един период на възможност да се случи някаква революция, която не се случва, който период така от сегашна гледна точка, според моите преценки на събитията, свършва някъде около Боянските ливади. Тогава вече е ясно, че СДС ще бъде отстреляно правителството на СДС. В този период, 10 ноември 89-та, Боянските ливади, има много събития, които биха могли да се случат, да превъртят хода на мирния преход, зададен на кръглата маса и по други съглашения. Примерно, имаше едно нещо, дето никой не си спомня, наричаха го Шареното политбюро. Много мръсна роля изигра това нещо в Великото народно събрание за много неща. Но, примерно, аз ще ви дам един момент, който никой не се сеща, но който би могъл да обърне българския преход значимо. Убийството на Свилен Капсъзов. Помни ли го някой това? Човека, който всъщност можеше да бъде ръководителя на ДПС и то с избор, ако беше оцелял. Човека, който беше близо до, т.е. той беше подлъжник, основния подлъжник на идеята ДПС да не се разделя от СДС, човека, който постави въпросът за ченгетата в ДПС по това време. И на септември месец, ако не се лъжа 92-а, едно ченге от Държавна сигурност, Георги Едлев, с колата. Декември месец се случва второ такова убийство на депутата Краси Чернев, който разследваше ни големи корупции. Само искам да ви кажа какви неща се случва. Но за мен отстраняването на Свилен Капсъзов като реален шеф на ДПС по това време, колко е реален, нали, може да си мечтаем тая история, всъщност би могъл да обърне хода на много неща в България. Тоест провалена революция, така ли? Искам да кажа, че в периода, който да... фиксирах до Боянските ливади, много неща можеха да обърнат мирния преход. И да го обърнат в смисъл да го направят немирен, да, или да го направят... Сега ще довърша последния етап. Нали, според мен, всъщност от тогава до сега в България се случват, ако говорим с революционни термини, две перманентни контрреволюции –
и една и половина перманентна революция. Двете перманентни контрреволюции са, да ги нарека така, политическата и икономическата. И до сега има хора, които искат да ни махнат от Евросъюза и НАТО. Това е днешния прочит на целият 27 годишен момент на контрреволюцията. Да не влизаме в Европейския съюз, да не спазваме правилата на Брюксел, да не затворим реакторите на Козлодуй, въпреки че сме взели парите. Защо НАТО така? Защо да не подкрепим Милошевич? Защо не знам какви си глупости? Дали, само и само политически България да остане в оно и нещо, което му викат Евразия или Руската империя. Икономическата са всички тия олигарси, които всъщност предсакаха икономическия преход. Да, но политически изглежда неуспешна тази контрреволюция. Чакай малко. Тази контрреволюция. Ти обясниха ти, че те са спасили евреите, сега започваме Петко, по-кратко. Да, това е само извод. Извода е още трябваше по-кратко. Да бъде. Да. Едната революция е перманентната зелена революция, това, което аз се радвам, че участвам последните 27-8 години, а половината перманентна революция, която е, са отломките от несъстоялата се революция, т.е. всички хора, които се борят за някакви права извън зеленото движение. А извода ми е, че всъщност от това, което си говорим, никой не се интересува. Защото пак ще говоря с пример, имам приятел, юрист, който в момента се интересува от това да проучи юридически какви права на роботите ще има и как това да се случва в света и дали роботите ще надделеят над хората. За това говорим. Момент. Дали се интересуват или не, тук сме се събрали поне 60 човека в тази зала, нека да не се самоубиждаме. 6 милиона. Да. Значи, вероятно, все пак има нещо, което ни интересува. Въпросът е какво е то. Ясно. Всъщност не е напълно ясно. Революцията е нещо позитивно според почти всички с оговорки, че може би не е морална от Александър Сивилов. Момент. Не констатация, модераторска констатация. Ако, може би не съм... Момент. Петко Ковачев, революцията нещо хубаво ли е? Нямам предвид болшевишката. Революцията по принцип. Ако можем да ги разделим или не можем? Не, аз поделям това, което цитира Евгений, че революцията си върви. Революцията си... Да я разделиш. Какво беше? От блясъците от време на време, които в няколко момента на историята прекарват с косата... колко милиона или няколко десетки хиляди или нещо друго. Добре, бързо уточняваш въпрос. Ако палатковия лагер... Какво? Нежната не е много кървава. Може би... Така, момент. Въпроси и изказвания от вас. Тоест, нежната революция според вас няма как да е революция. Революция без кръв не е революция. Революцията е на неща, Петко Ковачев. Иначе ще няма да стане. Не е добре да се убиват хора. Така, има ли варианти за радикална промяна без насилие? Нека така да зададем въпроса. И да минем още веднъж в панела, ако не искате да кажете. Момент, трябва ви микрофон, защото се излъчва, има стриминг, ако говорите без микрофон, все едно, че не говорите. Само, че къде е микрофона? Революцията го отнесе. Микрофон, имаме ли шанс за микрофон в залата, който да бъде в публиката? Нямаме. Моя микрофон. Добре. Сигурно, все пак аз освен културология, колега съм с Валя, съм завършил и филология и поради това употребявам метафори, но все пак съществуват
и некървави революции. Вярно, нашата нежната, аз не я броя за революция въобще, но все пак имаме индустриална, технологична, информационна и така нататък. Това са все революции, които извършват някакъв много сериозен поврат и те, слава Богу, не са кървави. Добре, други такива бързи реакции по чутото до този момент, за да видим в каква посока да вървим от тук нататък? Няма климатик? Други въпроси? Когато победи, аз не знам кой вид революция, не зелената със сигурност, но да кажем... Без НС. Така. Или Кадафи. Кое от двете? Добре, ясно. Значи, отговорът е такъв. Преди, когато започнаха тия неща в средата на 90-те, за да ти илюстрирам нещата, първото нещо, с което започнахме да комуникираме с медиите и с кого ли не, беше факса. След това спешно минахме през електронната поща, сега сме през Фейсбук. Къде точно е границата на едната революция от другата? Аз съм живял три комуникационни революции за 20 години, както и всички тук. Добре, сега... нека да се съсредоточим върху политическите революции. Окей, съсредоточаваме се върху тях. Значи, наистина, както каза колегата, нямаме реално никакви причини да сравняваме нашата революция нежна и октомврийската революция. Основната причина, поне за мен, е това, че нежните революции в цяла Източна Европа са осъществени като опит на част от номенклатурата в бившото комунистическо общество да превърне своята власт от политическа, която не се предава по наследство, в икономическа. И в момента ние това нещо го виждаме. Тази цялата икономическа власт се предава по наследство. И в момента навсякъде практически ние имаме олигархия. Поради тая причина не може да говорим за някакъв тип истинска революция, просто защото тези хора в нито един момент не са си отказали от своето място. Горе, най-горе. Докато това, което се случва през 17-та година, е опит да бъде съборена цялата система и този опит успява. И този опит започва да гради общество от нулата, общество, което има съвсем нови принципи и общество, което в последствие ще създаде възможността днес да живееме с много социални придобивки. Независимо дали сме на запад или сме на изток, колкото и да ни е тъжно, това са фактите. Болшевишката революция е довела до изключително много постижения за човечеството. Ако ги хванете и в икономическата сфера, и в технологичната сфера, можете да видите цялата космическа програма. Не, кибернетиката, Лисенко... Ами не, ама борбата с кибернетиката... Телефона е измислена... Не, вижте сега, в това положение не можете да кажете, че кибернетиката не е направена от руснаците. Окей, вие явно не признавате Мичурин, обаче Мичурин е направил много големи постижения в генетиката и всичко останало, което вие явно не оценявате в този момент. Кое от тях е било пропагандирано към света? Добре, а защо трябва да е пропагандирано към света, след като то е достижение на целия източен блок? Това достижение е разпространено. Чухме момент, да, изчакайте така без репликиране. Тезата на доцент Александър Сивилов е, че има много сериозни социални постижения за целия свят от болшевишката революция 1917 година. Да, като създаването, създаването на примери. На Съветския съюз и всичко останало нататък дава възможността при това състезание между капиталистическата система и социалистическата да се търси един по-добър свят. Всичките социал-демократически експерименти, които са правени в Западна Европа, са родени от това състезание. Тоест, това помага на капиталистическия свят да направи по-социална система. Така. Да, абсолютно. Така. Да, създава конкуренция. Абсолютно е така. Добре, момент. Момент. Имаше заявка за реплика от професор Дайнов, след това от Станимир, след което вие двамата. Момент. Не. Кратка реплика.
да се сложа шапката на историк. Значи, първите социални осигурителни системи са направени първо в Германия от Бисмарк, много преди да има революцията октомврийската, така наречената, в Великобритания. Бисмарк го е направил, за да убеди социал-демократите да не дигат дандани революции, и да си, че има перспектива техните деца да живеят по-добре. Това е държавническо мислене. В Англия Чърчил ги вкарва преди Първата световна война по една много проста причина, съвсем друга. Чърчил не го е страх от болшевиците тогава, той казва така: мене ме е срам, от либерални гледна точка той говори, мене ме е срам, че живея в най-богатата нация в света, а наоколо виждам толкова бедни. Тоест, това прави социална система от чисто морална гледна точка. Тоест, първите социални системи са тръгнали в Западна Европа много преди да има октомврийска революция. Абсолютно съм съгласен, само че те били ли са приложени на практика и защо в крайна сметка изведнъж се оказва, че по-късно ние имаме борба в същите тия държави за налагането на нови социални постижения в абсолютно същата сфера. Защо в Германия после пак се борят за същите социални постижения, които Бисмарк е приложил? Е кога после? По време на Ваймарската република. През цялото време. Е как да е не? Добре, Станимир. Моята версия е друга. Станимир. Момент. Процедурно, да говорим, да се съгласим тук по няколко неща. Първо, има факти, второ, има истина. Няма моя истина, твоя истина, няма альтернативни факти. Имаш интерпретации. Така е безспорно. На факти. Ако тръгнем, че всеки си има своя альтернативен факт, знаете ли къде отиваме? Че всеки своя альтернативна истина и отстоява с пушката, защото не може да разберем. Добре, това беше процедура. Станимир Панайотов. Процедурно, тук не сме се събрали постмодернисти да предлагаме альтернативни факти, а да работим с интерпретации на тези факти, историята. Тоест, тук сте съгласни двамата, побелязвам за някои неща, да, за някои не. Аз дълбоко съжалявам, че първо този панел организирам пространствено, така че всъщност сега осъзнавам, че това е проблем, нали, че не сме смесени лявото и дясното, защото това дори по някакъв начин моделира как се случва. Защо така се виждате по-добре? Това е важно. Ако бяхме по-близко, щяхме да си казваме други неща. Както и да е. Това, което искам да кажа, е, че дълбоко съжалявам, че тона, който зададе господин Ковачев, е толкова ортодоксален и догматичен, защото по същество нещата, които господин Ковачев каза, затварят целият този дебат, който се предполага, че днеска ние трябва да проведем. Аз мога да говоря страшно много неща и факти, да ви дам като примери, независимо от моралната оценка на 17-та и така нататък, но просто бих се радвал, ако имате малко повече отвореност. Ковачев, ако имате малко повече отвореност. Значи, господин Ковачев направи изявление, което, за съжаление, може ли да довърша? Господин Ковачев направи изявление, което се, как да кажа, базира на тая типична популистка математика на злото, за което, ако тръгнем да си говорим, аз съм абсолютно съгласен с човека от публиката, който каза, че революция и насилие върват заедно. С това съм съгласен. Значи, много добре знаете, че съществува черната книга на комунизма, черна книга на капитализма и така нататък. Ако ще се замеряме с факти, това е излишен дебат. Аз предлагам да се замеряме с интерпретации. Добре, да правете го. Условията за това не са особено подходящи. Защо? Защото не сте близко един до друг? Не, опитайте не така, през не защото тази дистанция. Не сме близко един до друг, а защото просто казвам, че ето, например, абсолютно вярно е, че Бисмарк въвежда социалното осигуряване. Кога се появява майчинството и яслата? При Бисмарк. А затова казвам, че 17-та година е революция на социалното възпроизводство. Тя е свързана с депатриархализиране на обществото, с декриминализация на хомосексуалността. Аз съм работил там от 17-та година два пъти. Тази година, в рамките на София Queer Forum, и няма да говоря много за това, и тази книга, която втората част е посветена изцяло на 1917 година и вътрешните дебати, както и критиките от холандските левичари към Ленин и така нататък и така нататък. Значи, просто призовавам да говорим с интерпретация, а не да се замаряме с математиката на злото. Добре, имаше тук заявка за въпроси и за реакция. Аз го държа. Има руски автори, които казват за какво ни беше тази революция, когато последните 20 години преди Първата световна война капитализма в Русия се развиваше възходящо при всичките си вредени пороци. Русия беше на правилен път. Имахме един голям реформатор, който беше вътрешен министър, после министър-председател Столипин. Нали, есерите го убиха под благосклонния поглед на охранката, тайната политическа полиция, която ги следеше, нали, знаеше, че
организират убийството му, но нищо не направи за да ги спрат, тъй като искаха да спрат реформите, оставиха есерите да свършат тази работа, за да не го убиват ретроградните сили. След него не се намери човек, който да продължи. Може би щяха да продължат реформите, но се стигна до Първата световна война. Там има вече сложна игра между различни разузнавания, военните партии в Германия, в Русия и в Англия, разбира се, като използват за това сръбската военна организация Църна рука, която работи директно с руското военно разузнаване. Тя обучава сарайските атентатори, това е известно още 21-а година, и ги изпраща точно с тази цел да убият престолонаследника, да създадат повод за война и да убедят царя и неговото правителство да започне война срещу Германия, тъй като в момента Русия няма такава гласа. И според вас извода от тази подредба на факти, накратко? Ами стига се до катастрофата на Русия на германския фронт 15-та година, септември, когато загубват Полша, и цялата 16-та година, която не могат да отбележат почти никакви успехи. Началото на 17-та вече Русия и на прага на социален взрив революция, стига се до една безкръвна революция февруарска. Стига се до избори за учредително събрание, което болшевиките получават около една четвърта от гласовете и те решават да го разгонят. И веднага след преврата, който се извършва с германски войски. Много ви благодарим за лекцията по история. Дали може да резюмирате тезата си? Казахте социалните пробивки, майчинството, примерно, което е бил въведено в болшевишка Русия. На каква цена е въведено това? Мисля, че на Маркс приписват тая мисъл. Защо? Не защо. Руснаците се борят срещу чуждите идеи, приемат ги с 100 години закъснение, след това се опитват да ги наложат със сила на целия свят. Та социалната държава, вече се каза къде е създадена, трябваше ли да болшевиките да избият милиони хора, за да въведат социални придобивки, които социал-демократите в Западна Европа постигнаха с много по-малко усилия и без нужни жертви и всякакви успехи. Оправдана ли е цената на всяка революция? Добре, този въпрос. Ако искат, могат да се представят. Пълна свобода. Могат да останат и анонимни. Да. Още едно мнение. Нека да... Значи, понеже Сивилов зададе въпроса, може ли да има... Необходимо ли да има революции? Може ли с еволюция да станат нещата? И се сетих за зелената революция, която вие споменахте. Всъщност, за да не става така, че говорим неща, които не знаем какво са, зелената революция е увеличаването на добивите в селското стопанство с 1% годишно, всяка година, от 70-те години насам с въвеждането на ниските сортове пшеница. Философски това води до изчезване на някои генетични мутации, които може би са ценили, може би не. Като всяка революция води до изчезване на нещо. Окей. Но вие попитахте дали в гулаците са работили по 8 часа. Да. Мисля, че по време на индустриалната революция имаме доста така примери за 16-часов работен ден на деца в мини и така нататък. Мисля, това са някакви излишни заяждания такива, от друга страна. И може ли да стане безкръвна революцията? Мисля, че Алиенде е достатъчно добър пример. Той, Сивилов, има книга за това. Как няма да стане такова нещо? Безкръвно. Еми, да. Той се отказва от такова нещо. Така. Няколко констатации по фактологията, можеш да. Петко Ковачев. Нека да припомним. Това, че не сме близо един до друг, ни помага да не се държим като Карпов и Корчной, дето се ритаха под масата. Сега, правилно ли чух, че всъщност вие казахте заради постиженията няма значение колко народ ще си бъде изклан? Не, вас ви питам. Не искам публика. Не и господин Сивилов. Аз вас ви питам, защото... Добре, може би това е въпрос, значи, заслужава ли си? Той на няколко пъти е задаван цялостно. Математиката е част от баланса. Това, че вие твърдите, че
Това е нещо, което е несъществено, а е съществено да видим постиженията на... Изберете си на някой там, който ви харесва. Измества нещата въобще към съвсем други плоскости и към въпроса Homo sapiens sapiens ли? Или е едно, как да кажа, цинично творение, което, върху което може да се експериментира по всякакъв начин. Така, отговор на въпроса, кратък. Кратко, първо искам да ви помоля да разберете, че вие не сте централният герой на това събитие и да се държите малко по-здържано, ако обичате, за да може да говорим всички, както и публиката. Второ, както ви казах, аз отказвам да ви... Може ли все пак да отговоря? Аз няма да ви отговоря на въпроса, поради просто причина, че той е риторически несъстоятелен, понеже беше насочен като риторически. Имате цялата публика, която може да ви отговори. Математиката на злото, както казах, аз оспорвам и няма да влизам в тия изчисления. За мен това, което е важно, ще ви върна с въпрос. Вие съгласни ли сте изведнъж тутък си, ей сега така да решиме, защото това правителство няма случай да ако го направи, да решиме да махнем регулацията на 8 часов работен ден, минимална работна заплата, да унищожим яслите, което е станало от тях, детските градини, те, които са останали от тях, държавните, пенсионното осигуряване и така нататък. Айде, пенсионното осигуряване го даваме на Бисмарк. Добре, това е отговора. Още въпроси. Само секунда да чуем още един въпрос, който беше породен вероятно от размяната на реплики или коментари. След това Валя Георгиев. Да, здравейте, Калин, се казвам. Не съм сигурен дали е въпрос точно или коментар, а по-скоро ще се опитам аз да дам отговор на въпроса, който просто ми се върти в главата. Това, което Ковачки каза, ще се опитам да го формулирам, дали целта оправдава средствата. Това беше неговия въпрос. На това ще опитам да задам към другия опонент въпроса, защото на мен не ми стана ясно всички тези придобивки и успехи, които са постигнали революциите. Първо, това не е точна наука и няма как да се дадат доказателства, 100% ясни. Дали са благодарение на тези революции постигнати и кой дава гаранции, кой доказва и кой всъщност може на 100% да ни убеди, че същите тия придобивки с други методи, и това връща всъщност дебата към пак първоначалната теза. Нужни ли са революциите? Може ли да се постигат тези неща и без революции? Благодаря. Да, това беше по-скоро коментар. Валя Георгиева. На мен също ми е ужасно неприятно да влизам в някакъв дебат, който се, нали, с някакви мерки и теглилки се мерят някакви неща и се оценяват. И затова ще сменя рязко посоката на дебата. Аз ще си позволя да дам една друга интерпретация на събитията от 89-та година. Това, което се случи през 89-та година, е, че се приключва с една еднопартийна система. Приключва се с един псевдоавторитарен режим, който се съсредоточава цялата власт в една единствена партия. Това нещо има своите корени далеч назад. Това нещо има своите корени в бюрократизацията на революцията, за която Станимир спомена, но която нямахме време да развием. И аз по-скоро бих искала да насоча на там усилията, защото има множество критики, включително леви критики на бюрократизацията на режимите. И съвременното ляво движение е също толкова антиавторитарно, колкото и вашите тези тук. Тоест, това, което се е случило в Източна Европа, това с налагането на съветската власт и с тези псевдоавторитарни режими, аз по-скоро би го сравнила с днешния режим на Ердоган или на Путин, или който искате си изберете, нали, някакъв такъв вид мек диктатуриален режим, който обаче също има своите съпротиви отдолу, съпротиви от към някаква социална база, която, за съжаление, 89-та година няма. Това действително е една революция на елитите. И затова тогава, когато тя успява или не успява, според вашата интерпретация, тя се оказва оспорвана и затова трябва да се случи отново и отново през 97-та година. Или през 2013-та година, в зависимост от интерпретацията, която вие ще ни предложите, надявам се. Аз просто подхвърлих една моя интерпретация. Тоест, поставям отново въпроса за социалната база. Ако искате да го повдигнете, поставям обаче най-вече въпроса за бюрократизацията на режимите. Евгений Дайнов сега. Явно няма да бъде една минута. Като бях малко, значи има такава мисъл.
който като малък не е бил социалист, какво беше? Няма сърце. Който като възрастен не е бил консерватор, няма акъл. Да, четах тази теза на Троцки и много се възхищавах, че в Русия имаш, в Съветска Русия имаш дегенерация. Ма бях на 16-17. Че имаш дегенерация на революцията в бюрократична машина, ще има антибюрократична революция. Нещо такова стана. Само, че сега има тук малко междуличностни неща. Трябва да моля ви да всеки да коментира себе си, а не другия. И аз коментирам себе си в случая такъв. Ами, аз не участвах в борба на елитите. Аз и пет такива като Петко бяхме навънка на улицата. Имаше и барикади, биех с ченгетата непрекъснато, от щита имам изваден прешен тук отзад и съм, знам кога ще вали много по-добре от всичките метеоролози в БАН. Имаше и популяр момент. Имаше хора на улицата, имаше хора на улицата, които искаха точно смяна да се премахне авторитарно, бюрократично, номенклатурно, господарския модел, както би казал Аристотел. И да се отиде към някакво политическо равенство. Ако беше само елитарно, заключено само в елити, резултата щеше да бъде Узбекистан. Беларус, Молдова в най-добрия случай. Имаше народно обществено надигане, то не доведе до тези мащаби, които, на резултатите, които Петко му се искаш през цялото време. Но вижте, България е полуориенталска, постселска страна. Тя толкова може, тя не умее да си завършва, да си вкарва хет-трика. Вкарва един гол, с това отстъпва, вкарва втори. Не може да си завърши смяна, това, което се викаше, смяна на системата. Сега това добре ли или е зле? За мен е добре и ще ви кажа защо. Значи, bottom line, не бива да се убиват хора. Няма кауза, която да направи праведно деянието, да убиеш човек, който е невинен. Не е убил, не е откраднал, не е изнасилил, но е така, защото има шапка или очила. Няма такъв филм. И това за разлика от Петко, аз съм доволен, че България не се стигна, защото почели клането веднъж, вижте какво стана в Югославия. Почваш да се колиш и не знаеш къде отива цялата работа. По-добре да няма клането, да се зададе по този въпрос. Но аз съм доволен от това, че не сме Беларус, Молдова или Узбекистан. И единствената причина да не сме е, че всеки път, когато това трябваше да бъде заключено в елитите, олигархията да се разшири или малко да се поизмени, се излизаше на улицата, това след кога го правим от 88 края, и се правеше някакъв баланс в системата. Да, половинчати, да, незавършени революции, но все пак, bottom line, не сме страна, където беше заключено само в елита. Тези страни, където беше заключено само в елита, изглеждат по съвсем различен начин от България. Да, само реплика на Петко Ковачев и отивам в аудиторията. Значи, моята реплика е така, повторението е майка на знанието. Не може да считаме 17-та година само за социална революция, както се опитват да ни кажат. Не знам дали вие сте били в Съветския съюз, но аз съм бил. Така. Александър Сивилов е учил в Русия, всъщност, Съветския съюз. Дали е бил преди 92-а? Така. Това, което аз съм видял в 88-а за 3 месеца, може да се направят сигурно филми, защото то не е за книга. И аз се отвъртих от това социално, което беше 88 година в Съветския съюз. Скотове. Не всички, разбира се. Но нали, студентска бригада в Коми и така нататък. После обиколка по Съветския съюз. Първо, нали, тезата 17-та година социална революция е прекалено удобна, но невярна. За 89-та съм съгласен. Въпросът дали и до кога ще повтаряме не е въпрос наш тук, дори на хората в тая зала, то е въпрос на това какво искат българите. Аз за себе си съм установил, че в момента, в който има отворен терминал 2, революция няма да има в България. Просто
Това е ситуацията. Отделно има едно нещо, Румен Данов, Бог да го прости, написа една книга за трите български революции, които доколко така академично, доколко не, установява едни и същи проблеми на българското общество и държава след освобождението, след 44-та и след 89-та. Очевидно е, че трябва да се намери някакъв начин да се разкъса някаква национална карма, за да успеем. И като така да изляза извън само революционните, аз мога да направя и провокацията в исторически смисъл. Но накратко. След като ние вече сме имали златен век при Симеон, на какво отгоре чакаме следващия? Така, реакция. Искам тук да завъртам малко нещата в една друга посока, която още не е спомената. Казвам се Вал Тодоров. По ония времена също нали, бях ангажиран с палатковите лагери, скачането, кой не скача, Ченге и така нататък. Участвах в първата група с първи независим проект на Конституция. Още преди създаването на СДС се срещахме тогава с хора от Кръглата маса. Петър Берон със сигурност си спомня, че говорихме с него. Повечето от хората бяха от философския факултет. Така хареса модела и след това каме, няма да стане това момчета. Защо? Нали? И той каза ми, вика, няма да позволят. Казвам, кой, нали, руснаците вече. Не, вика, американците няма да позволят. Доста скоро след това сам я заминах в Америка, където съм живял 21 години, 91 година и почнах да чета информация, нали, в примерно наръчника на ЦРУ, които там се издават, нали, така нататък. И почнах да виждам такива неща, нали, как вестник Демокрация е финансиран с толкова и толкова пари директно от ЦРУ. Нали, как е разработена цялата тази система. Почнах да ходя на конференциите, като по ние време аз се смятах, нали, че десните те са, нали, прогресивните по някакъв странен начин. И почнах да се събирам с много, нали, десни специалисти в щадите, в академичните среди. И общо усещане беше, те говориха, примерно, че в България, нали, тук вече по времената мисля, че това беше на Костов, има клиентно правителство. Нали, аз им казвам, чакайте, ние правихме революция, там мисля хората. Викам, какви сте хора, които ни скачахме? Те ми отговориха така. Ами вие сте на английски useful idiots, полезните идиоти. Малко по-късно излезе една книга, която вече има и на български, казва се Шоковата терапия, издание на българска книгата, в която се дава огромна информация за всичките тези нежни и всякакъв друг тип революции, които са от 89-та година през всичките арабските, чак сега до украинската. И се вижда, че нали, насякъде или са от самото начало планирани отвънка, платени от ЦРУ, National Endowment of Democracy и така натък, които са крила, нали, на външни сили, главно американски, или много бързо са яхнати от тях. Искам малко да въртна в тази посока, от кой се плащат особено тия по-новите революции и има ли съзнание, нали, в тези страни, в които те се случват, че, нали, голяма част от хората, които са скачали около тях, са просто полезни идиоти. Им, разбира се, такива, които са се и нахранени. Благодаря. Така, аз мисля, този въпрос, освен нека всеки, който иска да отговаря на него, да отговаря, но нека да го разширим. Кой плаща революциите? И да почнем от 17-та година. Кой плаща 17-та година? Доцент Сивилов? 17-та година има много версии, кой е включен в нея. Въпросът е защо? Значи със сигурност... Айде да ги споменем версиите. Значи най-разпространената версия е за това, че германското правителство и всъщност Кайзер участват с пари, които са дали на Ленин, и той е пътувал с вагона с многото пари към Русия. Всъщност, нали, има и други версии, че участват евреите, които са дали страшно много пари за революцията. А трябва да ви кажа, че в последно време има и достатъчно документи, за да се види, че много от американските милиардери по това време също участват в финансирането на революцията в Русия. Както и на нежните революции, така ли? Не, това е вече един друг етап. Но ние говорим за 17-та година. Причината да бъде това направено за всяка една от тия групи е различна. Въпросът е, това променя ли нещо? За мен, реално погледнато, не променя нищо, защото Ленин получава тези средства, прави революцията и след това строи държавата такава, каквато той я вижда. Тоест, той не се съобразява с нищо от тия работи. Да, дава нещо на едните, на другите, но печели от всичко. Връща на международното комунистическо движение, на Коминтерна, за обратно движение на
революциите в Западна Европа. Да, връща революции навсякъде, където може. Това, което е интересният момент е, че в този случай имаме ситуация с двама печеливши. Защото Ленин прави революцията и спасява благодарение на средствата, които е получил от Германия, а дава същевременно на Германия територии. Но то е неясно, че тия територии няма да останат там. И те не остават. Вие виждате. Полша става самостоятелна държава, Украина, която германците искат да отделят по Брест-Литовския договор, след това влиза в Съветския съюз, след това всичките прибалтийски страни, които са отделени, също влизат в Съветския съюз. Тоест, той е бил наясно до голяма степен на къде ще вървят. Американците какво получават? Американците изтласкват всички британски компании, които са имали концесии преди това. Ленин ги изгонва всичките, защото им национализира собствеността и на тяхно място влизат Арманд Хамър, влиза Форд, влиза кой ли не и започва да стори съветската икономика. До коя година? До 33-та година, всъщност 34-та година Сталин купува последната концесия за американски танкове, които след това са превърнати в Т-34. И другото нещо. Какво печелят евреите от това, че дават пари на революцията? Те печелят, че изведнъж в Русия са спрени държавните гонения срещу евреите. До тогава това е държавна политика на царското правителство в Русия. Заради това в ръководството на болшевишката партия има толкова евреи, защото това са хора, които са мачкани в продължение на стотици години там. Не само евреи, всякакви потиснати народности. Да, всичките, народности, които са били най-долу в обществената стълбица на Русия, са в тая партия. И това ви обяснява как се получава финансирането на революцията. За съжаление, днес аз не мога да видя автентични революции, които да се борят за някаква реална промяна. В повечето случаи хората остават излъгани в това, което се опитват да направят. Защото ето ви, революцията в Украина започна с идеята за една промяна. Започна с идеята, ако искате на западно украинците, те да се европеизират. Е, аз не виждам да се европеизирали. И не виждам вариант с правителството на Порошенко, например, те да получат нещо повече от това, което са в момента. Една съсипана държава. Революцията в Украина завърши с анексията на Крим. Професор Дайнов. Не, напротив, Дайнов. Тя продължава и в момента революцията в Украина. Професор Дайнов. Малко по темата за финансирането на революциите и световния заговор. Казахте, че трябва да се занимаваме с интерпретации. Това е една от най-устойчивите такива и както виждаме, тя не прави разлики между 17-та, 89-та. Винаги има един универсален финансиращ интерес, така да се каже, който се провижда зад революционните събития. Накратко, ако погледнем историята, не 200 години назад, 2000 години назад, а всеки път, като започва някакво мащабно разбъркване някъде и се мобилизират много интереси, които се втурват нататък. Или правят заговори, или пращат свои агенти, или пращат свои пари. Естествено, някъде като се разклати, всички надушват кръв във водата, всички искат да се намесят. Това и ние го виждахме тук. 90-те години началото дойдоха стотици костюмирани западни хора да ни дадат акъли. Имаше и акули, имаше и по-прилични хора. Но в крайна сметка толкова много има на различни намеси и конспирации. Винаги има конспирации, когато нещо се заклати. В крайна сметка рядко е да някакво голямо историческо събитие да се случи само, защото някой дал пари или защото само една конспирация е спечелила. Това е много са факторите, които детерминират изхода от големи политически събития. Един много смешен пример английски на тема пари. Значи, когато Мусолини почва да завива към Хитлер, защото тогава се прави на приятел на англичаните, и англичаните се опитат да го купят Мусолини. Да не се закача към Хитлер, поне да седи неутрален, за да не превръща Средиземно море в свое езеро. И англичаните му дават, както са ми обяснявали стари от английски такива чиновници от тези служби, дадахме му, вика, тонове с пари. Тонове. И накрая отиде при Хитлер. Станимир Панайотов. Няколко неща. Все пак ще се опитам да преформатирам по някакъв отново позитивен начин
темата за 17-та година. Както казах, на мен е трудно да работя със сравнението с 89-та. Може би по-нататък ще успея нещо да кажа за това. Нека първо кажем това. Важна ли е октомврийската революция и тя има ли някакво актуално значение в момента? Значи, този дебат днес за мен би трябвало да е свързан с този въпрос. Значи, очевидно имаме хора, които мислят, че е важна, очевидно имаме хора, които мислят, че е важна, но не чак толкова и тя не е даже по същността си революция. Аз много добре знам, че съществува цяла терминологична битка за това събитие. Значи, то е наричано Велика съветска октомврийска революция, наричано е Септемврийски преврат, наричано е Червени октомври. Значи, има поне 5 термина, които се използват за това събитие. Това също е важно да се каже. Друго нещо, което е важно да се каже, това, което професор Денев каза в началото, това е много важно. Значи, 17-та година провалили се революцията в самия се генезис. Има две големи интерпретации. Само ще си позволя набързо да ги скицирам. Едната е на Корнелиус Касториадис, който използва термина бюрократичен капитализъм, за да опише това, което се случва в Съветския съюз и в неговите сателити. Другата интерпретация е на CLR Джеймс и Дунаевска, които са съответно американски троцкисти, от така наречената тенденция на Джонсън Форест, те говорят за държавен капитализъм. Това, което аз повече клона към интерпретацията на CLR Джеймс, мисля, че валя повече към Касториадис, но това така или иначе един много важен дебат, който в България до голяма степен проспан по догматични причини по времето на държавния социализъм и към момента в България може да никой не се интересува от тия въпроси, което сигурно също е разбираемо. Аз го казвам, за да припомна, че според хора като CLR Джеймс, ролята на бюрократизацията на Съветската партия в развития легитимен капитализъм, недържавен, като в Съединените щати, не е коминтерна. Ролята на коминтерна в Съединените щати през 50-те години и след 46-та година е на Ford и General Motors. Това е типа изоморфност, който те се опитват да докажат. Аз дойдох тук с някакви идеи, даже няколко цитата, да си говорим точно за бюрократизация и за проблемите на интерпретацията на съветското наследство на октомврийската революция. И просто виждам, че е трудно. Затова се опитвам, вместо да влизам в тия цитати, които си бях подготвил, приятни и така нататък, да се опитам по някакъв начин да нормативизирам дискусията и да наистина да говорим важна ли е, важни ли са тия социални институции, които са останали, които са създадени след 17-та година, защо ни е да ги критикуваме от догматична антисталинистка перспектива, след като те все още работят. Важни ли са тези социални институции? Евгений Дайнов, ми е интересно какво мисли. Кои социални институции? Кои ще пенсии, помощи за безработни майчество? Ми да, важни са за целият цивилизован свят. Ти за да си цивилизован, по дефиницията на Чърчил за цивилизация, включва максимално удобство на живота за широките маси. Иначе, ако това създава максимално удобство на живота за широките маси, да, добри постижения някъде са направени след като са изтребени милиони на човеци, другаде не са. Не се отказваме. Един, който се отказа, се казваше Сапар Мурат Туркмен Баши Великолепни. Беше шеф на Туркменистан. Той отмени пенсиите. Ама той са с фундаменталистки такова. Каза, пенсиите са с фундаменталистки идеология. Каза, пенсиите са наследство от зловредния Съветски съюз. А ние ще се върнем към нашите корени, народни, туркменски. Младите ще гледат старите. С никакви пенсии за вас. Ама той забрани учебниците по медицина в медицинските университети. Понеже така социалното все се тика напред, аз ще поставя простия въпрос. Може ли да имаш социални придобивки, ако нямаш производство? И понеже се занимавам с всички тия сектори, които имат проблеми с екологията, а в Русия това са всички ресурсодобивни индустрии, да се върнем на нормалните неща. Защо Газпром и днес не може да изкопае нови находища като хората? Защото технологично са мъртви. Тоест, какви социални придобивки може да имаш, когато ти си изостанал технологично с две поколения? Добре, нещо е направено от 17-та година. Кажете ми, кога свършва това, кога идват ония лошите хора, спират всичко, за да отличим това. Аз почвам да се губя, защото, ето, господин Сивилов каза,
евреите така унака и все едно изпря някъде в средата, все едно след това не е имало гонения срещу евреи нон-стоп по всички паралели и меридиани. Все едно Еврейската република, Далечния изток е нещо така... Биробиджан. Да, Биробиджан е нещо като обетованата земя, дето са ги заселили, който оцелял, да не говорим и за другите народности. Така че много е хубаво да говорим за социалното, но отнекъде това трябва да дойде като пари, нали? Между другото, като говорим за това, типичен случай и при Путин, аз съм участвал в него, като стана дума за изгонването на британците, да ги сменят с англичани. След като установихме на Сахалин две проекта, заедно с местните колеги, разбира се, че там върви всичко, корупция, съсипване на природата, проституция, всеки други глупости, и имаше 5-6 чуждестранни фирми, Путин дойде и каза, ми хубаво, сега ще спрем проекта, изгони ги и сложи негови хора. И пак също. Не е социалист. Моля? Не е социалист. Ние говорим за една държава, която твърди, че има... Ма няма нищо. Това е, значи, аз казах, че съм така поддръжник на тезата, че революцията не приключва. И в този смисъл, руската икономика днешната е резултат на всички тия процеси от 20 век. Тя не почва в 2001 година. Печалбата е най-важното нещо. Какво ги брига тях за природата? Ето! Ето! А защо тези на Запад лошите ги брига? Защо тези на Запад на лошите ги брига? Ето! Така, съвсем кратък отговор, понеже казахте, отговор че... От, да... Момент, отговор от Валентина и след това... Технологично Русия е три поколения назад. Така, Валентина, отговор и сте вие. А понеже казахте, момент, моля ви, че... Моля ви, нека да се чуваме през микрофон, защото има стриминг. Момент, моля ви се, не се чувате по този начин. Извинявайте, не се чувате. Ама няма ефект. Трябва да дойде при вас микрофона. Това е революционно насилие над порядъка, установено този път. Картофи, която той беше оставил навън. Вървеше с два чувала, младо момче, очевидно клоша, искаше да вземе картофите. Мисъл, защо социалното? А защо не? Така. Защо? Отговор от Валентина, която държи микрофон. Аз след малко мога да дойда при вас с микрофон. Стига да не е чак толкова спонтанно и революционно вашето питане, отвъд технологиите и технологичната революция на микрофона. Технологии може да се... Така, добре, стойте там. Тезата, че социалното следва индустриалното, ви е оборвам с един конкретен пример. В държава като Канада към днешна дата майчинството е точно 42 дни. Не е като да няма ресурси тази държава, просто няма волята да даде по-дълго майчинство на жените в тази либерална иначе държава. Да се организират канадците, няма лошо. Те си се организират, да. Също така, аз мисля, че ясно казах, че това, което виждам в 17-та година, е едно изригване на социално движение, което не е собствено руско социално движение. Работническото движение съвършено няма корените си в Русия. И то се бори за правата си навсякъде по света. Също толкова и в Западна Европа, колкото и в Русия. Нали, явно в Канада не. Така, и понеже вие, нали, някак си, аз ви свързвам с зелената идея в съзнанието си, по-скоро бих ви поставила на вас въпроса, как примирявате индустриализацията с екологията? Нали, как, къде е, нали, някак си мирния процес между зеленото движение и капитала? Веднага ви отговарям. И еволюционно, и революционно. Шистовия газ не го примирявам. Но това, което... Инвестициите? Това, което е направил онзи германец, който произвежда 100% бетон от рециклирани сгради, я примирявам напълно. Добре, въпрос. Имаме още само 10 минути. Здравейте. Много, много ни е интересно на всички тук младите, които не знаем чак толкова много, но някак си, когато се запътих аз към този дебат, си представях, че когато говорим за наследство, по-скоро ще се занимаваме с ценностите, които са останали от това време, а някак си, говорейки за социалното,
има един за мен огромен сблъсък между декларирани и живяни ценности. Това, че социалното го има като някаква политика, не означава, че го има в живота на хората като дълбоко вкоренени разбирания за справедливост. Това, че има социално, примерно, понеже е близо до мен, подпомагане да, да бъдеш майка и студент едновременно, държавата ти дава еднократна помощ от 1000 лева, това не означава, че 50% от жените, които познавам, не се възползват от това, без след това да следват, само записват. В този смисъл, какъв е... Какъв е крайният резултат от тази социална революция и поставянето напред на социалните проблеми, след като те не се възприемат от човека поради една или друга причина в голяма степен? Добре, благодаря. Това е интересен въпрос. Станимир? Първо, ценностите са предмет на еволюция. Така че това също трябва да бъде взето предвид. Второ, много хубав въпрос, но той, разбира се, трябва да, съжалявам за редукционистски подход, трябва да се гледа в контекста си. Аз затова започнах с изказването, че 17-та година е последица на много други по-малки и по-големи събития. И споделените ценности през 17-та година в Русия, и не само в Русия, защото това е международно събитие, то има интернационалистки характер и остава като такова. Това са ценности, които, разбира се, не са споделени само в Русия, те са споделени много нашироко и в западния континент. Сега, разбира се, нещата се променят, когато Сталин решава чрез една много дяволска интерпретация на Ленин да каже, че ние се отказваме от световната революция, глобалната революция и социализма е възможен в едната страна. Това се случва и това обръща, как да кажа, кораба на ценностите в Съветския съюз. Това не означава, обаче, и това е много интересен феномен, че дори след като в най, как да кажа, ужасните години на сталинизма и бюрократизацията на социализма, на Запад тези идеи не продължават да съществуват по свой автономен начин. За мен това е интересното като наследство на октомбрийската революция, че тези ценности продължават да съществуват в западния левичарски свят, в кръгове като социализъм или варварство, на запад, както казах, в щатите тенденцията Джонсън Форест. Това са все хора, които са готови да се борят с капитала на базата на определени ценности. Както казах, те са предмет на еволюция, но основните идеи не се променят. Основните идеи са равенство, депатриархализация на обществото, и така нататък, и така нататък. Проблема за производството е големия проблем. Тук съм абсолютно съгласен с господин Ковачев. Проблема за производството е големия проблем, но тук трябва да правим внимателни дистинкции вътре в историята на социализма. Защото проблема за производството не се появява в 17-та година, той се появява 34-та, 46-та, появява се с интерпретацията на Леонтиев, на политическата економия и така нататък. И всъщност появата на стахановизма, всичко приключва. Появата на стахановизма е институирането на държавния капитализъм в Съветския съюз. Добре, вървим към финал. Да, Петко Ковачев, накратко. Съвсем набързо аз ще опитам да кажа две неща за въпроса, за който беше зададен, за ценностите и за къде е края, с който да сравним някакво начало. То въпросът е малко труден с тая периодизация, защото нали, интерпретации всякакви, обаче да кажем, че това, което ти бях написал, Ирина, за мен е част от отговора и социалното и всичко. И го е написал кой е Радой Ралин? Онова за свободата и хляба. Значи, не можеш днес да изпечеш хлябовете и да ядеш хляб цял живот. Че всеки ден се меси хляба и всеки ден се ставаш и почваш да се бориш за свободата си по един, друг, трети начин. И тук вече въпросът е индивидуално ли ще, общностно и как, защото въпросът с свободата на обществата малко по-друг, поне от практическа гледна точка, както го знам и както го виждам, и не само в България. Аз съм работил 15 години за международна мрежа. Горе-долу е едно и също. Винаги има някой, на който хората отиват и казват, айде сега ти ни донеси свободата. Само че в един момент великолепната седборка не върши работа. Това е на кино. И
аз хвърля провокации наляво и надясно, и нагоре и надолу, от доста време задавам въпроса всъщност какво е броя хора, в който една демокрация може реално и пълноценно да се случва. Видно е, че в империите няма как да се случва. Имаше въпрос от Робърт Леви. Да. Така. Не водете тихичък, шепнещ диалог отвъд микрофоните. Помолих и публиката за това, не го правете вие. Въпрос от Робърт Леви. Ох, на мен колко ми е лесно, имам близък приятел в ляво и двама близки в дясно. Така че, значи, ще се позова на един много велик теоретик на литературата Виктор Шкловски. Малко хора знаят, Виктор Шкловски е есер, участник в февруарската революция. Когато научава за разгонването на учредителното събрание, той сам казва: аз паднах в безсъзнание. И когато решава да се върне от Берлин, защото е емигрант в Берлин, в Съветския съюз, това се случва все още по Ленинова време, той казва така: вижте, все пак и всички негови приятели есери му казват: истината е, че революцията беше убита. Още октомври. Когато говорим за социалните придобивки, искам да си дадете ясна сметка, че работниците в тези общества, които наследяват идеалите, в кавички слагам думата, на октомврийската революция, са може би най-потиснатите, с изключение да кажем селените, на които е отнета земята и така нататък. Така че да се говори за истински социално при социализма, когато де-факто работниците нямат нищо, те не са управляваща класа, каквото и да твърдят управляващите там, е някакъв оксиморон. Аз само ще завърша с едно друго нещо. Последното, което очаквах от този дебат, слава Богу, не го получих от панелистите, беше да попадна в теория на конспирациите. Слава Богу, това го избегнахме, макар и на косъм. Роби, понеже съм ти приятелка и ние това казваме, държавен капитализъм означава точно това, което ти току-що експлицира. Добре, вървим към финал. Петко, можем ли да смятаме, че си приключил с твоите думи за финал или имаш още? Да, ако се сетиш, от коя посока да тръгнем? От крайно дясното. Да, от крайно дясното и ще завършим с Тайнов. Крайно ляво. Да. Е, не, то зависи от къде гледаш, нали, знаеш? Много накратко. Аз и мисля, че и Валя, извинявам се, че те колективизирам, но просто се познаваме, дойдох лично тук с на класата, точно да изкажа тая теза, на както, която споменах на Касториадис, че тя е много вярна, макар и с известни уточнения, че октомврийската революция е резултат на много сериозни болшевишки манипулации с идеята за работническа автономия, какво е това самоорганизация на труда и така нататък, и така нататък. Все хубави идеи и идеали, които претърпяват своите собствени корупции. За съжаление, имам усещането, че някакси не се разбрахме и че някакси едните очакват, че ще станат по-големи антикомунисти, а пък си ние сякаш очакваме, че станем по-големи комунисти, нали? Като си казваме каквото си казваме. Аз дойдох тук с нагласата и просто искам да изкажа накрая с критичната нагласа, че да, 17-та година е много значимо революционно глобално събитие, което има своите сериозни последици и проблеми с корумпиране. Корумпиране. Да. Корумпиране. Провал, който започва... Не провал, корумпиране. Корумпиране. С начална дата на корупцията или... Затова казах, че има две интерпретации. Касториадис и Силар Джеймс, защото това са различни и исторически дати. Така че тук оставям любопитството на хората. Носиш червена книга. Да.
червената книга. Червено-черна. Да кажа ли? Да. Добре, значи, понеже споменах, тази книга е съставена от мен и Николай Кърков, който преподава в Щатите. Тя се казва «Автономизъм и марксизъм от Парижката комуна до Световния социален форум». Втората част на тази книга и голяма част от другите текстове е изцяло посветена на наследството на 17-та година и напрежението между партия и водач и профсъюзи. Аз нося около, мисля, 25 бройките, всичките са свободни, те не се продават, се подаряват. Ако някой желая да си вземе, заповядайте след края на дебата. Така. Александър Сивилов. Що така прескачваме? Значи, тук чух много интересни тези и за производството в Съветския съюз, и за това как и колко са били потиснати работниците и всичкото останало. Наистина, в момента, за съжаление, нямаме време да направим тия сравнения, защото големия проблем на съветското общество е, че то се опитва за един изключително кратък период да прескочи етапи в развитието, които за западните държави са били, са заели стотици години. Иначе революцията за мен започва безспорно с много прекрасни идеали и с много добри идеи, които са прилагани може би през първото десетилетие на съществуването на съветската държава. В момента, в който обаче се променя цялата концепция за нейното място въобще в световното революционно движение, в момента, в който Сталин идва на преден план, тогава започва да се изпразва тя от своята идейна основа. И всъщност стигаме до този момент, в който Съветския съюз вече започва да се превръща и в тъмница за хората, които живеят в него. Това обаче първоначално не е замислено така. И същевременно, пак имаме редица примери от времето след Втората световна война, от времето на студената война, когато можем да видим Съветския съюз като невероятен фактор за положително развитие на обществото и в третия свят, и в западните държави, и къде ли не, единствено с примера, който дава. А относно технологичното развитие, трябва да ви кажа, че все пак Съветския съюз изстрелва първи човек в космоса, освен това успяват да направят, може би, най-бързия индустриален скок в историята на човечеството. Така че това са неща, които според мен не могат да бъдат оборени на базата на някакви данни. Трябва и първото куче в космоса. Да. Нали така? Петко Ковачев сега. Няколко бързи тези. Първо, разбира се, аз ще продължа да смятам, че икономическата теория на Ленин и болшевиките е сгрешена из основи и изначално. Поради което и всичките тъй наречени социални постижения са по-скоро политически поставени структури, които са останали кухи. И това може да се види в сравнение с останалия свят. Защото единствено в сравненията може да видим резултатите. Няма абсолютен резултат, нали? Това първо. Ако ще говорим за гледната точка, кой там революционер е бил прав и крив, аз ще кажа, че единственият автентичен революционер от онова време, който ми се струва, че е, разбира се, не безизвестния Батка Махно. Всички останали са имали втори, трети и пети план, само този човек се държал като автентичен революционер. Третото, което ще кажа, е, че преминавайки към 89-та, да, не може да се каже, че 89-та реши някакви огромни проблеми, но реши няколко важни проблема. Свободата на човек да избира. След това може да дойдоха всички възможни проблеми, които имаме и днес чувстваме, но свободата е тук. Мързела, на който ни научи предишния период и който живее още в нас и се предава, може би, по някакво генетично наследство, ще изчезне, както знаем от Библията, след 40 години, но може би, понеже продължителността на живота в България е по-дълга и в света,
Няма да са 40, ще са малко повече. И понеже да, аз ще се върна и с това ще приключа на моята теза, че в крайна сметка има хора в България, за които една част от революцията не приключва и тя е свързана именно с това, че борбата е всъщност за спазването на закона. Тя не е толкова много вече за други неща, само за спазването на закона. Утре вечер на попа ще съберем за поредния революционен акт да отбележим рождения ден на парк Пирин, 55 години, 19 часа. Ще ядем торти и ще си говорим за закона за туризма, който днес беше променен отново в посока на олигархичната контрреволюция. Благодаря. Добре, Валентина Георгиева. Аз ще си позволя да завърша постмодерно и ще се върна на въпроса кой печели от революцията 1917 година. Културните индустрии печелят от революцията 1917 година. Действително и 1917 и 68 година и въобще левите движения създават много мощни символи, като онова иконично изображение на Че Гевара, което може да си купите на тениска, Ленин на най-различни фонове с или без броненосец и какво ли още не. Тъй като стигнем и до нали, някакви съвремени пънк банди, всичките печелят... Да си купите. Революцията, която отменя парите. Да. И революцията, която стига до тениска за продажба, в мерчендайз. Тоест революцията се превръща в стока, културна стока и тук имаме един съвсем ясен капиталистически измерител парите. И предполагам, че професор Дайнов е след мен. Какво, колко спечелихме от антикомунизма? Той е общ измерител. Така, така, професор Дайнов за финал. Не знам, Васко, кръвката пееше, че комунизма си отишъл. Отрадно е да чуя по-малите колеги, че цитират неща, които преди 40 години сме обсъждали с пяна на уста. Тезата на Троцки, Касториарис, като излезе, помня ги тези работи. Страхувам се обаче, че по-голямата част от този разговор беше леко в страни. Значи продължава да тече някаква гибелна, не пряк отговор на твоя въпрос, някаква гибелна икономизация на погледа ни към обществото. Икономиката не е най-важното нещо. И затова социалните придобивки, т.е. смекчаването на тежестта от твоето участие в процеса на производство, не е най-важното нещо в междучовешките отношения. Само Петко каза думата, която свързваме с революция. Свобода. Много лесно се мери, сега ще ви кажа, що е то свобода, първо ще ви кажа, много лесно се мери резултата на някаква революция. Има ли повече свобода след тази революция или има по-малко свобода? Ето в България след 89-та година, след 97-та има повече свобода. Все сме се свършили малко работата. Ето сам мога да говоря без да си давам сметка, че могат утре да нам посетят от Държавна сигурност и да се обяснявам отново. Или с Петко да ни депортират някъде. Значи, не, има повече свобода. Що е то свобода? Много е лесно. Да нямаш, слушайте ме сега внимателно, да нямаш господар. Тоест да нямаш над себе си някакво същество, което има привилегията. Дали е, защото е партиен секретар. Дали, защото е изедник някакъв в някаква мина в Латинска Америка. Който да взема решенията вместо теб. Свободата е сам да се взимаш решението. И да нямаш господар. Елементарно. Още Аристотел го е писал. Bottom line. В революцията става дума за свобода, а не за процес на производство. Имаш революция преди капитализма изобщо. Хеле пък само за капиталистическо производство. И аз знам защо думата свобода не отекна много в тази дискусия. Петко, ти знаеш ли защо? Знаеш. Малко хора всъщност осмислят себе си всяка сутрин как днеска да се борят за свободата си и за свободата на околните. Докато не разберем, че това е революцията, ако щеш и реформата, правиш разумни реформи, все повече свободи да има и права на хората, няма да имаш революция. Докато не разберем интимната връзка между свободата и позитивното обществено действие, било то и в революционна форма, винаги ще си говорим за принадена стойност, придобивки, майчински, а то не е там заробено кучето. Свобода, freedom. Какво каза Мел Гибсън? Freedom, лесно е.
Ама трудно. Ето, Евгений Дайнов, записки по революцията, 97-2017, всеки момент ще излезе, нали така? Това, в зелено, в четвъртък излезе. Добре, всеки казва по нещо. Станимир, червено-черен сборник, Петко Ковачев, протест утре за Пирин и също закона, Дайнов, записки по революцията. Примоцията на книгата на 22-ри сряда в Орлиц. Добре, добре. По това време некъде. Добре. И завършваме с това, което предстои утре тук. Много бързо се връщам. Не можах да разбера революционно как мога да направя слайд-шоу от цялата тази работа. Но утре вечерта от 6:30 тук Яра Бубнова ще говори за революцията и авангарда. Какво е наследството на октомврийската, на болшевишката революция в изкуството и авангарда. И аз се чудех дали тази снимка е пипана, това колаж ли е, какво е. Яра може би знае. Утре тя ще говори и за... Това е макет на сградата на кулата на Тътлин. Нали? Яра знае. Утре от 6:30 лекция. Яра е там. Се надявам Яра да говори и за свиването на петолъчката от символ на една революционна утопия в знак върху тениски, които се продават съвсем капиталистически, както се случва това и с част от революционните плакати. Утре в 6:30, а в четвъртък в 6:30 Павел Барша.